Записахме тук в моето студио първото видео за канала на лицата, което ще се казва Small Talk, и на гости бяха ето тези. Едни страхотни момчета от Lexity Case. И това са лампите, които ползвахме. Ще видите малко по-натам, може би вече сте го видяли, защото видеото е било готово. Ако не, ще го видите, когато е готово. Сега мога да ви разкажа малко повече с какво снимахме. Ползвахме два броя от ето тези Nowlight FS200. Две мънички павотюбчета, които да светнат гадните тръби. Ето тези. И два софтбокса. В случая ползвахме правоъгълен и сферичен, защото имахме такива. Следващия път вече, ако имаме втори такъв, нещата биха станали още по-хубави, но мисля, че за сега всичко е супер. Сетъпа е супер обикновен. Тук има един седящ човек, който беше интервюиращия, Иваничка. А тук седяха те двамата. Идеята на това осветление е, че имаме keylite с човека, в случая двамата леки хора, които седяха тук, и backlight за човека, който интервюира. Тази лампа прави абсолютно същото нещо. Това се казва Crosslight и има абсолютно един същи ефект и за тримата седящи тук. Ползвахме микрофоните на DJI, брошки, съвсем basic нещо. В момента се записваме с тях и другото аудио. И понеже в последния момент се сетихме, че те са трима човека, а ние имаме само две брошки, можем да ползваме микрофон, удобството на DJI. И така, надяваме се да се видим следващия път. Тогава ще бъде някоя друга банда на гости и още ни behind the scenes. Гледайте ни!